23 июня был официально открыт паломнический культурно-туристический маршрут «Путь к мощам святого Иоанна Предтечи», мощи которого сейчас вы и видите. Они находятся в храме Кирилла и Мефодия, о котором я совсем недавно рассказывала. Это город Созополь, это Болгария. Я нахожусь на открытии этого маршрута. Звенят колокола. Они собирают на торжественное открытие, которое состоится через несколько минут в летнем театре напротив этого храма. Инициатива является уникальной для Болгарии. Этот паломнический маршрут не только сохраняет духовное наследие, но и наносит Болгарию на карту паломнического туризма. Далее вашему вниманию представляю фрагменты открытия этого замечательного события. Люди, которые прошли этот маршрут, а он, по-моему, где-то примерно 87 километров, получили грамоты. Грамоту тоже можно увидеть далее. Постаралась показать для вас самые интересные фрагменты. Перед вами архиереи, епископы, весь свет православия Болгарии. Госпожо секретар на държавния глава, господин областен управител, уважаеми господа заместник областни управители, уважаеми господа кметове, заместник кметове. Добър вечер и добре дошли в града, който повече от 2000-летия е бил пристан за хора, култури и духовни традиции. Града, който днес не случайно е крайната точка на един нов път, защото тук е открита и се съхранява една от най-ценните християнски светини, откривани някога по българските земи – мощите на свети Йоан Кръстител. Открити през 2010 година на остров Свети Иван, те поставят града в фокуса на научния, духовния и културния интерес далеч отвъд пределите на България. И ако откритието на мощите направи Созопол място за поклонение, то днес официално се поставя началото на първия по рода си български поклоннически, пилигримски и културно-туристически маршрут, който започва от Малко Търново, преминава през сърцето на Странджа и достига своята духовна и символична кулминация тук, в Созопол. Маршрут, който вече носи своето име – път до мощите на свети Йоан Кръстител. Официалното откриване се осъществява под патронажа и с благословията на Негово Високопреосвещенство Сливенския митрополит Арсений, който е с нас днес. Западно- и средноевропейски митрополит Антоний, техни преосвещенства Велички епископ Сионий, Високопреосвещенство Пловдивски митрополит Николай, Ваше Високопреосвещенство Западно- и Средноевропейски митрополит Антоний, Ваше Преосвещенство, уважаеми господин градоначалник на града на спасението, богоспасаемият град Созопол, уважаеми господин губернатор на Бургаска област, уважаеми господа градоначалници на град Приморско, град Малко Търново, уважаема госпожо заместник кмет на богоспасаемия град Бургас, Вие сте сред първите хора, които ще останат завинаги в историята на този маршрут. Благодарим ви, че повярвахте в него още в самото начало. Да аплодираме всички тях. Уважаеми гости, утре 24 юли, денят, в който православната църква... Радваме да сме тук при вас на този специален ден, тъй като фолклорът живее в въздуха, на всяко красиво място, така че знаем и сме сигурни, че всеки, който посети този прекрасен път, ще усети и магията на фолклора.
Bienvenidos a todos de España que sienten la magia del folclore con nuestras canciones. И може да започваме. Thank you.